Започна прочутият карнавал във Венеция. До края на февруари улиците на потъващия град ще бъдат изпъстрени с празнични костюми и маски, като се очаква атракцията да привлече 3 милиона души. Най-вълнуващите части от програмата на карнавала са съсредоточени от 18 до 28 февруари. Тогава ще конкурсът за най-добра карнавална маска и костюм парадът на най-красивите момичета и избирането на кралица на карнавала. Организаторите са подготвили 140 културни събития и балове в църквите, дворците и площадите на Венеция. Разбира се, по легендарните канали ще се движат пишно украсени гондоли. А на 14 февруари, Денят на влюбените, ще има специални прояви, посветени на магията на любовта. Карнавалът в Венеция се провежда още от 12 век. Преминал е през много промени и дори е бил забраняван от различни владетели. В сегашната си форма представленията се провеждат от 1979 година. Доскоро карнавалът, който прешества в великденските пости, продължаваше само 10 дни. От няколко години обаче организаторите го удължиха с още една седмица.